Здрасти, аз съм Рос и сега ще ти покажа тези понита от малкото пони Макдоналдс от поколение 3, 3,5 и 4. Ще започна с тези две понита черили от поколение 3. Те са земно пони с цвят на кожата, която е тъмно лилава, коса в друг нюанс тъмно лилаво и бледо розово. Очите й са зелени и има лилава звездичка вътре. И на едното пони има тази татуировка, която е цвете и за врантулки. белек са цветчета в бледо-розово, с жълто и също така зелени листенца. А ето как изглежда и черили от поколение 4 на малкото пони. В този случай тя е единствено с бледо-розова коса. Судорският белек отново е цвече, но този път се усмихва. И разбира се, формата е различна. Следващото пони е Джо Дейзи. Джо Дейзи е земно пони, с цвят на кожата тъмно лилав ируса опашка и грива. И сладурският белек са маргаритки в... с зелени стъбла и очите й отново са зелени, но в тях има просто една бяла точка. И тези понита не могат да си движат главите. Това е бел от поколение 3,5 и тя е еднорог с бял цвят на кожата. Судрски белек, който е сърчице в тъмно лилаво и е релефно. Опашката и е залепена, както при другите понита, за задните крака и е блъдисана в тъмно лилаво. А косата и е бледорозова. Очите й са зелени и има малко сърчице в тях. И последните две понита може би са ви доста познати. Това са Applejack и Rarity от поколение 4. Ето как изглежда Rarity, която е бял еднорог с лилави очи и коса, която е лилава и къдрава. Само опашката може да се реше и е ярко-розова. Съдурският белек е един диамант в синьо. Apple Jack има завързана коса с червена лента. Съдърският ти белек е червена ябълчица, има зелени очи и оранжева кожа и коса, които са руси и опашка също. Надявам се това видео да ви е харесало. И ако е да, дайте палец нагоре, коментирайте и се абонамирайте.